следващите няколко минути ще ти разкажа за младеж от Чирпан, който се отличава с мистериозния си арабски происход, а поетичният му талант е забелязан от Пенчо Славейков и доктор Кръстю Кръстев. Напуснал Анхиало, където работил като телеграфист, станал част от светския елит в София в началото на 20 век, влюбил се фатално, а името му било замесено в различни светски интриги. Това е драматичната съдба на Пейо Яворов. За 36 години той е личност с много лица, за които ще научиш в този видеоурок. Най-напред ще те запозная с жизнения път на Пейо Яворов. Истинското му име е Пейо Тотев Крачолов и е роден на 1 януари 1878 година по стар стил в град Чирпан. Той се появява на бял свят няколко месеца преди страната ни да се освободи. Родният му град има много важно значение в борбите за съединението на княжество България и източна Румелия. От малък е будно дете, което обича да чете и предпочита уединението пред детските игри. Първоначално учи в родния си град, а след това се записва в Пловдивската гимназия. Баща му се разорява и настоява синът му да прекъсне образованието си поради липсата на средства, с които да го издържа. Той му определя да започне работа като телеграфист, а тази професия тежи на младежа години наред. За няколко години работи в родния си град Чирпан, после в Стара Загора, Сливен, Стралджа, Анхиало, което е днешното Поморие, както и София. Яворов не е харесвал своята работа, но материалната оскъдица го е принудила да се труди, за да осигури прехраната си. По спомени на неговата сестра Екатерина, се е чувствал като в затвор. Междувременно се увлича по социалистическите идеи, подобно на много други младежи по това време. През 1897 година се свързва с вътрешната Македоно-Одринска революционна организация, като до края на живота си е отдаден на нейното дело. Първоначално редактира различни нейни печатни издания, а след това се бори за освобождението на Македония и в периода от 1902 до 1912 година дори води чети. За своите заслуги по време на Балканската война получава кръст за храброст, тъй като участва като доброволец в Македоно-Одринското опълчение. Пейо Яворов се превръща в добре позната личност в софийските среди. Той е харесван от жените, а личният му живот е изпълнен с драматични обрати. През 1905-1906 година е увлечен по поетесата Дора Габе и се намесва при издаване на първата й книга с стихотворения. Творецът става нейн ментор, като отношенията между двамата са преди всичко емоционални. Междувременно се запознава с Мина Тодорова, сестра на Петко Тодоров, който е сред представителите на кръга Мисъл. Семейството й не одобрява тяхната близост, тъй като Яворов е доста по-възрастен. Мина Тодорова е негова муза и именно тя вдъхновява творчеството му до смъртта си през 1910 година. Но не мисли, че това е всичко за поета Пейо Яворов. По време на излет от Драгалевския манастир той се запознава с Лора Каравелова, дъщеря на Петко Каравелов, който е министър-председател на България от 1880 до 1881 година. Връзката им започва през 1910 година, а 2 години по-късно се женят. Така Яворов се обвързва с една от най-известните фамилии в нашето общество. Лора Каравелова обаче се оказва фаталната жена в живота му. Тя била много ревнива и една вечер, след като се връщат от гостуване при свои приятели, между тях избухва скандал, при който Лора се прострелва и умира. Яворов прави неуспешен опит за самоубийство, в резултат на който ослепява. От тук насетне предстоят тежки месеци за поета. Екатерина Каравелова, майката на Лора, го обвинява в убийството на нейната дъщеря, а приятелите му го изоставят. След трагедията поетът е в тежко здравословно и психическо състояние. Затова на следващата година прави втори опит за самоубийство, този път успешен. След като научи най-същественото за жизнения път на Пейо Яворов, дойде време да те запозная с неговото творчество. Той е един от най-големите поети на България, чийто поетически талант е забелязан от представителите на кръга Мисъл, които го изтеглят в София. Така става един от редакторите на литературното списание Мисъл и започва работа като библиотекар, а по-късно и като драматург на Народния театър. Пенчо Славейков му дава творческия псевдоним Яворов, с който става известен в литературата и който заменя неблагозвучната фамилия Крачолов. Кръгът Мисъл има много важна роля в българската литература. Представителите настояват за европеизация на българската култура. Доктор Кръстев и Пенчо Славейков се свързват с първия етап на модернизма. Това е индивидуализмът, а Яворов с втория етап, а именно символизмът. Сега ще ти обясня какво е най-същественото за творчеството му. Най-голям дял от него заема лириката. Сред ранните му произведения преобладават стихотворенията на социална и национална тема,
а след това се преориентира към символизма. В ранните му стихове проличава интересът към поетиката на реализма. Това можеш да откриеш в стихотворенията Градушка, На нивата, Арменци, има го и в Заточеници. В творчеството на Пейо Яворов условно можем да говорим за два периода – социален и символистичен, като за граница между тях е приемана годината 1903, когато е потушено Илинденско-Преображенското въстание. През 1906 година се появява творбата Песен на песента ми, която се превръща в манифест на българския символизъм. Добре е да имаш предвид, че има спорове кой е първият български символист. Според някои изследователи, първият символист в нашата литература е Теодор Траянов със стихотворението Новий ден, а според други това е Пейо Яворов. И сега ще ти обясня кои са неговите стихосбирки, които е добре да знаеш. Нещо повече, които е чудесно да прочетеш. Това са стихотворения от 1901 година, с второ издание от 1904 година, Безсъници от 1907 година, циклите Прозрения от 1910 и Царици на нощта от 1907 година, както и антологията Подир сенките на облаците от 1910 година, която е преработена и преиздадена 4 години по-късно. Яворов има и епически произведения. Това са биографичната книга за Гоце Делчев и Хайдушки копнения. В последните години от живота си пише и драми, които са поставени на сцената на Народния театър. Сред тях са В полите на Витоша от 1910 година и Когато гръм удари, как ехото заглъхва от 1912 година. Необикновена е съдбата на Пейо Яворов. Отишъл си млад от този свят, преминал през тежки житейски моменти, но оставил ни толкова богато и ценно литературно наследство. Сега провери наученото с теста след видеоурока, а следващия ще те запозная с стихотворението Две души. Дойде време да ти обясня най-същественото за Яворовото стихотворение Две души. Кое е особеното около появата на творбата, нейния жанър и композиционни особености ще научиш следващите няколко минути. По тестовете се падат подобни въпроси, затова гледай видеоурока до края. Най-напред ще те запозная с творческата история на творбата. Стихотворението Две души е публикувано за първи път в списание Мисъл, където се отпечатват